Тук, както и се каза, истината има, значи, два края. Зато искам да взема отношение по един въпроса за една истина. Радвам се, благодаря на всяка неделя, че по този начин ми даде да се докосна до разсекретяването на тяхната пощенска кутия, в която като надникнах, веднага намерих нещо, което е секретно. Сега, то е секретно, обаче, ако беше строго секретно, нямаше въобще да взимам отношение по този въпрос. Но понеже е само секретно, ще прочита, разбира се, някои работи. От докладна записка до Политбюро на ЦК на БКП тук, значи в София става работата, докладна записка от Пенчо Кобдински, член на Политбюро, председател на комисията при ЦК на БКП за работа с народните съвети и масовите организации. Относно ускоряване на комплексна решаване на проблемите, свързани с българските цигани. Тази записка не е от сега, от по-рано е била нещо. Дето казва, че не се мислило. Мислило се и отдавна за нас. Не се прави. Ето казва човека: другари, след априлски пленум партията провежда последователна политика към етническите групи, в това число и към българските цигани, за пълното им приобщаване към делото на социализма. Значи са искали още тогава да не приобщат. Как не сме се приобщили, който правим се. За мащабите на нашата страна разглеждане проблем касае многолюдна маса от български граждани, възлизащи на 523 519 души. Не лева, души. Защото нашите хора се за лева мислят. Или 5,96 на 100%, значи от наследна България. Нали? От освобождаването до сега броя на циганите у нас се увеличил 5,5 пъти. Значи от освобождаването, сега неща да прекъсвам тук всяка неделя от господин Кевъркен да го питам, той дали знае от той Пенчо Кобадински, кое освобождаване има предвид. Защото нас са ни освобождавали често. Ама ние сте си били, да, свободни сме се чувствали понякога. Как да правим? Става въпрос, че това е резултат на високата ръждаемост, казва Пенчо Кобадински. Това е резултата на високата ръждаемост и на големият им естествен прираст, който продължава и сега. Ма, кой да правим, като няма друг кой да правим, се размножаваме. Размножаваме се, сега се извинявам, нали? Като има с кого се размножава човек доста, нали? А пък като е лошо, каквото няма. Защото ако почнеш па сам да се размножаваш, значи става доволно. Ето тук има диаграма, той показал на Политбюро диаграма колко България търси. Ма да не отвличам сега, само да кажа тук какво става, заключава се. Или всеки, значи, пети гражданин на България до 24 годишна възраст е от турски или цигански произход. Дори да приемем, че естественият прираст на българските цигани е 13 на 100%, в скоби вероятно той е значително по-голям, значи той се е да същал, че на повече да. През 2000-та година те ще бъдат не по-малко от 700 хиляди души. Значи какво става? Човека какво иска да се речава? Иска да се речи или 2000-та година да не идва въобще, или да се спри да се размножаваме, малко да се спре. Тук продължава значително по-масови размери се употребява турския, като говорим език в семейна обстановка и в средата на обособената махала или квартал. Винаги съм знаел, че и нас също така са ни подслушвали. Става въпрос от 6 или от къде там, не знам. Увеличаването на многолюдния контингент на български турци за сметка на асимилацията на част от циганското население е недопустимо. Вредно и в ущърб с националните ни интереси и с сигурността на нашата държава. Тук има многоточие. Многоточие е писал човека защо? Значи, който мисли да се замисли за сигурността на държавата. Така завършва тук приобщаването и влизането на българските цигани в българската нация, който следва да се оцени като стратегическа задача. Внасям проект за решение, внася ето така подпис тук Пенчо Кобадински. Обаче, той нещо е дадено от един добър човек тук, няма да му казвам името в никакъв случай, защото е добър. Той казва така: трябва да се знае също, значи за Пенчо, че когато стана преименуването на ислямизираното население, Пенчо Кобадински посещава районите с компактна маса от това население. Пред тях той изказваше съжаление за случилото се и ги уверяваше,
че той е бил против. Но не е успял. И че без малко щял да пострада. Какво значи да пострада? Нали? Наши хора казват, каши пострада. Пострада, бил го стрес човека и на него да не му сменят името. Разбирам, че нещата са страшни, зато и тук съм взел плаката, направи митинги и пише, тук нямам нерви. Защото трябва да се каже от някой истина. Обаче, като се казва става страшно, аз тук съм махослена да полудя, като слушам за лагерите. Зато и искам да си направя веднага една самокритика. Като разказвах в една парче, в автобиографията нашата, как останало 43-та година, така пекнали, как така войната, ако сме правили, откраднали каруцата, кучето побесняло. 53-та година, тикизесетата и така нататък, както и работи сме преживявали и така нататък, колко така по-добре станало, нали? Имам голям пропуск и се извинявам, за да го запълня. Той пък каза, господин Свинтила, хубав човек, умен, интелигентен човек, каза, с благодарение на анекдота са оживели. Зато и ще разкажа само този куплет, който съм го включил вече в парчето и допълва пропуска в песента за 43-та година, за 63-та година, за страданията. Какви са били? Става въпрос, значи се пее 43-та и 53-та и допълвам тук, слагам един куплет, преди да стигна до наше време. 1963-та. Хептена оплескахме и кючека забраниха, джаза пък съвсем затриха. Оказахме се в Белене, политици и таланти, и крадци и музиканти, а наоколо вода гледаш да не те затрият, мъртвите вода не пият, а тече си Дунава. Живеехме си така, някой се ти забранява, нищо се та получава, а течи си Дунава. Come on, baby. Както каза преди малко другаря Кеверкен, силата е в фактите. Защото и миналото предаване, когато беше за Пейчо Капатински, също бяха факти. Някои не се разбрали. Сега да не се очудва камерата, че сам затъмва сред тези книги тук, дето 40 години никой не ги поглеждал и те стояха на рафтовите. Трябваше да им се цени, къде се качи цената на битака, да започне пазарната икономика, за да се заинтересуваме какво пише тук аджиба в тези книги. Зато и аз съм седнал тук от няколко дена, взех си тези книги, гледам много интересни работи, искам да споделя някои работи, които малко хора ги знаят, защото нали, трябваше човека да влезе в затвора, за да започнем да му четем книгите. Се извинявам. Нали, малко искам да направя тук, като си направих аз самокритика, на критика на всяка неделя, че не го канят. Тук човека толкова време за пожелание, по нежелание и така. Тук искам да обърна внимание, в тези книги видях нещо, което малко се знае. Става въпрос за отговори, защото швейцарската телевизия го е канила, значи преди, и то скоро го е канила да го пита за някои работи. Ето първият въпрос. Вижте какво питат хората. Богати хора, умни хора, телевизията Швейцария не са като тащи. Тук бедни, виж какво пита. Господин президент, в какво виждате, казва, успехите, не неуспехите, успехите на вашата страна, къде ги виждате? Къде са причините? Отговаря са вашите по-възрастни са граждани, минали през България, навярно са знаели, че тя е бедна изостанала страна, задния двор на Европа и така нататък. Обаче, казва той, тя се нареди между първите страни, които имат най-голям външно-търговски обмен на човек от населението. Значи какво? Той знаел още преди 2-3 години, че ние сме правили обмен такъв. Ченджбе, както се казва, да сменяме парите с чужденците. Това не е случайно, знаел ли човека? И той сам задава въпроса и сам отговаря после. На какво се дължи сегашния облик на България? Нали? Сегашния начин се дължи. На какво се дължи?
Отговаря 900 хиляди комунисти. При 9 милиона население, това е могъща сила, казва той. Способна да решава с народа всяка задача. Нали? Сега, нали, той не знаел тогава, че те сега в днешно време се увеличиха още повече станаха. А пък населението се оказа по-малко. Станахме 8 милиона, комунистите се почват 10 хиляди, значи работа по-хубаво става. Ето също така как става обществото, казва той, не може да се обновява и да върви напред, ако не умее да прави изводи от своите слабости, ако не се само критикува. Значи какво се оказва? Сега днеска само критикуваме другаря Живков, всички други невинни, другаря Живков. Нали той само виновен, а пък обществото въобще не се критикува. Зато и казва, ама, че нямам нерви, ето виж кой го пита тук. Господин президент, вашата страна се счита за най-верния съюзник на Съветския съюз, въпреки че България няма общи граници с СССР, както знаем, че тук не са разположени съветски войски, даже казват нямате. На какво се дължи тази голяма верност? Отговаря човека. Как отговаря? Хубаво умно отговаря. Казва, що се отнесе до нашата верност към СССР, до българо-съветската дружба, на мен ми е трудно да определя кой към кого е по-верен. България към Съветския съюз или Съветския съюз към България? Прави човека. Като едно семейство сме били, все да питаш семейството, кой е поверен, ма? Кажи, кой е поверен? Как ще кажи, бе? И двамата сме верни, казват. Как се женят хората? Какво се казва, бе? Само смъртта може да ни раздели. Защото сме семейство. Да не се изнервам повече, само да допълня. И той казва, нали, човека умно отговаря. Какво необичайно казваме тогава в нашата взаимна вярност? На какво толкова се чудят някой на Запад? Чудното, неестествено, според мен би било обратното. А така, каза им го човека. На Запад, защото те даже като се изневерят, не се развеждат. Пак продължава да се прави, че няма нищо. Зато и човека им казва. И тук го пита, знае ли нещо за Швейцария, казва господин президент. Какво знаете за Швейцария? Труден въпрос. Считате ли, господин президент, че въпреки всичко между две страни има нещо общо, нали? Нашата швейцарската, ще сме по-богати, зато и го питат хората. Той отговаря обаче. За съжаление. Казвам, пак не помня, както каза другаря Кебъркен, силата е във фактите. Виж какво отговаря. За съжаление, аз никога не съм посещавал Швейцария. Значи не посещавал. Как ще внася парите банката, да го обвиняват, бе? Може да отидеш, без да отидеш в пистолна каса, как ще си вложиш парите, бе? Акъл имат ли тези хора? Казва, не бил. Каза, само веднъж, каза, в късна нощ преминах през нейната територия, път тук е с влак за Франция. С влака, бе. Даже самолет не взел, за да не харчи много. Разбирате, сега дай всичко, нали, да се черне и да е такова тук. И тук, понеже, нали, стана въпрос за Швейцария, той казва, обаче Швейцария казва отдавна и твърде добре известна у нас. А с какво сме известни? С богатството. Сега сме се престрували. Зато и понеже гледам днеска и на детето отворих книгата му, отиде се учи и видях едно стихотворение, което още по-рано е писано, се извиня, понеже не мога. Когато стане въпрос за поезия, веднага ставам, ще го кажа стихотворението. Още от по-рано, значи, детето го учи, че е написано. Кой казва, че нашата родина е бедна? На крепости, зали, разкошни дворци. Кой казва, че те на место последно, без владетел велик, без велики творци? Той кой бе? Кой? Вие ли, господа бизнесмени, заробили алчно на човека труда? Елате в тази страна обновена. Елате, вижте, добре, господа. Вие техника имате голяма и модерна. С какво ли вашия свет е пречут? Нямате. Нашите хора ви нямате. Свободните хора, не свободният труд. Значи иска да каже, че сме били свободни в работа и даже не може да се види точно как е била работата, защото прекалено свободно и спокойно. И също така пък и на съвременно стихотворение, не го знам от кого се извинявам, където пък също се казва, нали, за това, че аз нямам две родини, едничка ми и тя. Нали? Някои сега тръгнаха да напускат родината, защото била бедна. Неверно. Нямам две родини. Едничка ми и тя ми ражда дини, домати и цветя. И зеленчуци разни, и пресен зирцева. Тя има всички данни да стане край богат. И те сега, дето я напускат, като стане край богат, няма да могат после да я видят. Обещаното, минали път,
Обещах да кажа каква да стане музиката на предизборната кампания, песничката тук и колкото мина времето се убеждавам колко хубав текст. Но нямаше музика. Направихме така, нали, въпреки че не си композитор, нали, казах си. Не бива, обаче аз не почвам сега да правя глупости, нали. Взимам едно нещо, слагам го на друго. В изкуството въобще. Ние смятаме, че трябва нещата да се изненада. Зато и сте записали текста, сега продължаваме с музиката. Значи песента става така. Хайде всички за ръце. Запомнихте, нали? Да му друснеме хорце, леко с пръсти.